И здравейте хора, аз съм Гена Pro 45, тук при мен е Рамбо и кой друг е? Лего Пул някакъв си там. И това е томбулата ми в Awesome PvP. Ето. Сега на 4 кнопък, едно лутинг, едно Pirate 2. Ето това до тук е томбула. Ето. Два сета. Ето. Тай. И 17 емералда. Ама тия не са само и до тук, до емералда. И да, за да се запишете на томблата трябва лайк, да subs и запис и името на човека. Нали знаете кои стават томблите. И надявам се клипа да ви е харесал и чао!